стана точно нещо, Джейсън беше... Бях го хванал, че нещо не е както трябва. Мисъл, направя нещо не както трябва. И отивам, нали, не съм казал нищо на офиса, нали. И му казвам, Джейсън, справка, нали, но викам аз го оправих това нещо, не се притеснявай. И той, не, че си виновен, това не е моя работа, не знам си кой, аз взех да се смея, човек. Ама нещо дете е супер негова работа, виж. И аз взех да се смея, да те разправям. И той, какво се смееш, не знам си кой. Викаме човек, викам, това нещо си викам едва ли не за затвора. И викам, това е супер такова, там нещо, не знам какво му казах, и той вика, аз ще кажа, вика на Ник, как може така да се държиш, чак вземи ми прикаja така, викам, моля, викам, кажи го straight in my face, викам, каквото искаш да казвам, ти шимна един такова. И чак взе да ми вика, и аз му викам, само един ми вика, защото викам, ще шимна него, пак не иска да се прострича къде трябва. Да, се блъскаме, значи. Долу не мога мисля. Ето, пише South, пише North. На North ли ще ходиш във врат? Къде ще ходиш? Ето, светна са червено и сега да го видим къде ще отиде. Ще се блъскаме сигурно. Обяснявам му. Вика ми да смъкна прозореца. Какво да му обяснявам, човек? Аз му казвам, че става от тия Норд, той... Какво да му обяснявам, човек? И сега се блъскаме и това е. И сега ми покажа ръката. Кой ми покажеш ръката, бе, човек? Ти ма умен ли си къс? И даже влизай в моето пътно и в другото пътно не мога карам, човек. И смъкни жама да ти обясня. Какво да ми обясниш? Има късмет, че тръгна